Днес ще закъснеем малко, трябва да видим веселото цялата част поне. Пък веселото не знам къде е. Пък малко има роден ден, кажи се. Пък трябва да има нещо. Уважаеми жители на село Букова поляна, добре дошли на официалното откриване на спортния комплекс. Наши гости са кметът на община Мадан господин Фахим Олайсенов, домакина кметът на Букова поляна господин Ахмед Ахмедов, кандидатите за народни представители от листата на Движение за права и свободи господин Хайрис Садъков и господин Масак. Тук сред нас е председателът на Общински съвет господин Бещет Сираков, Общинския съветник господин Шимширов, кметът на Средногорци, кметът на Галище и секретарят на общината господин Бисер Минчев. Уважаеми приятели, нека дадем старт на откриването на това спортно съоръжение. Нека честита на Букова поляна. Заповядайте, отдолу сме приготвили маса и да дадем думата на нашите гости и домакини за кратко приветствие. Заповядайте вътре да се почерпите и вътре да се приготви още една маса.
Скъпи приятели, нашите домакини Алина и Айна са ни приготвили един специален поздрав. Нека ги чуем. Благодарим още един път аплодисменти за нашите прекрасни момичета. Скъпи приятели, давам думата на домакина за днешното мероприятие, господин Ахмед Ахмедов. Уважаеми господин Кметов, уважаеми господа народни представители от ДПС, господин Мери Садък, госпожи Сарусак, уважаеми господин председател на Общински съвет, уважаеми гости, уважаеми приятели и жители на Букова поляна. В такъв момент ми е много трудно да говоря, много съм развълнуван, така че аз не знам просто какво да кажа. Рядко се срещат такива неща да се случват от Букова поляна и поне в периода след прехода така не се е работило. Искам да поздравя причината да се случи това нещо в Букова поляна. Това е кмета на общината, господин Бахри Мулай Сен. Честно да ви кажа, какви голям зор ни дава този кмет и както се работи този мандат, просто не знам дали ще мога да издържим и да напред да работим. Не сме свикнали на такива обороти да работим и не знам докъде ще изкараме. Той като че ли има сили да продължи, обаче ние не можем да следваме неговото темpo. То не е било нощеска, сутрин рано, вечер, таман се прибереш, айде пак, иди там, виж там, виж. Просто признавам се пред вас, че много трудно се работи, много работа ни създава и не знам докъде ще я караме. Кмета преди година и половина ми се обади и вика, искам да направя проект за игрището
ти как ги виждаш нещата? Това по-хубаво. И година и половина след това, ето това е факт, съоръжението е тук и всички, и млади, и възрастни, който иска, когато иска, даже и нощно време сложихме прожектори, може да се играе. По всяко време на денонощието абсолютно безплатно може да ползва това съоръжение. Искам също да поздравя и другите от екипа на господин Милай Сенов, защото в крайна сметка това не е по възможностите на един човек без да има добър екип зад него. А зад него наистина има един изключителен екип от хора, специалисти, като господин Садъков, като госпожица Мустак, Пещет Сираков, Писар Пазеников, нямам думи за него, по което и време за нощ ще се обадим, че има проблем, веднага се решава. Просто най-сърдечни благодарности от мое име към тях и от населението на Букова поляна, защото хората също са много доволни. Благодаря ви много. Доста неща се направиха в населеното место, в момента се правят от днес до утре, почва асфалтиране в населеното место, вътрешна улична мрежа сме заложили улиците да се правят. Просто така не се работило от доста години насам. Но нека да дадем думата на господин кмета на общината, господин Вари Милай Сенов. Уважаеми съграждани, за мен е голяма чест и удоволствие да съм тук сред вас. Каквото и да кажем, ще е малко сигурно, но все пак господин кмет на населеното място каза, че се работи много. Колкото и да работим, няма да мога да задоволим нуждите на населените места, това съм се убедил, но все пак действаме ни гласували доверие и ние с всички сили ще направим всичко възможно да го оправдаваме това доверие, въпреки че на 100% няма да може да удовлетворим сигурно вашите желания. Но все пак, като виждам, като човек погледне какво се е случило, какво остава за себе си, и за, както каза господин вашия кмет, един човек не е за никъде. Един човек трябва да има хора около него, трябва да има екипи, трябва да има хора като вас да го подкрепят. И аз, вас и вие, нас, защото едни без други нищо не може да се случи. Това трябва да ни е прекалено ясно на всички нас. Само едно мога да кажа, за мен е голямо удоволствие да виждам толкова млади хора в Букова поляна. И с още по-голям хъс ви обещаваме, че ще работим, каквото ни е по силите. Пожелавам на всички вас да го ползвате това съоръжение и изобщо всичко, което се прави, да сте живи и здрави. Преди всичко, вие, вашите деца, младежи, тук много има, просто заслужава си каквото да се направи. Благодаря ви за всичко. Благодаря ви за подкрепата, която сте ни давали винаги и се надяваме и за напред да е така. А ние, каквото зависи от нас, разбира се, колкото ни е по силите, ще правим за вас. Благодаря още веднъж и пожелавам винаги да сме заедно и в трудни и в добри времена, защото когато сме заедно, сме силни. Благодаря на всички. Благодаря на господин Милай Сенов и на господин Ахмедов. Скъпи приятели, позволете ми да ви представя и нашия познат съгражданин, господин Хайри Садъков, който ще го чуем след малко. Нека само напомним, че този човек реално има шанс да бъде нашият представител в българският парламент. Заповядайте, господин Садъков. Скъпи приятели, и аз кмет на вашия на селото, развълнуван съм, но не чак толкова. Много пъти съм заставал и по-малко се вълнувам в такива моменти, особено когато виждам какво е дало резултат на нашата работа в годините назад. Знаете колко пъти сме се срещали, говорили сме си какво би било бъдещето, ако имаме шанса с този екип от млади хора да работим във вашите населени места, за вас всичките, за тези млади хора, и все някак си ни се използваше това. Докато стигнем до събитието от преди 3 години насам,
до резултатите от преди 3 години насам и реалните факти, които към днешна дата започваме да ги виждаме на много различни места. Това спортно съоръжение, това, което ще видите след няколко дена по улиците на вашето село, това, което виждате по улиците на община Мадан, е следствие на това, че сме заедно. Единствено и само на това, че сме заедно. Обещавам ви, малко обещаваме по принцип, сигурно си давате сметка и сте го разбрали, но ви обещавам, че докато сме заедно в тези райони, докато сме заедно в община Мадан, тези събития, тези резултати ще бъдат традиция. Те ще бъдат постоянна величина. Всичко, което се случва около нас, е на база и следствие на нашата заедност. Термина заедност трябва да ни бъде в съзнанието и в мислите постоянно и винаги. И сега и малко в кръга на шегата, притеснявам се след толкова много спортни съоръжения да не закъсваме със земеделието само. Ще го следим като процес. Пожелавам ви да бъдете винаги така разноцветни, весели и щастливи в Букова поляна, защото това е едно от най-живите села. Толкова млади хора на глава от населението няма много в област Смолян. Да се радваме, че в Мадан все още това е като география на доста места е покрито, а за Смолян тези дни имаме една обиколка из цяла Смолянска област и имаме празни села, имаме кухи села. Село Букова поляна, села в нашата община, които ги виждаме с толкова млади хора, наистина може да се радваме, че продължават да бъдат живи и ще направим всичко възможно да продължат да бъдат живи. Тази изпълнителна власт е голема гаранция за вашето бъдеще. Местната изпълнителна власт в такъв формат, с този екип, с този кмет, дава големи гаранции. Нашата цел от тук нататък е да надградим тази хранителна верига на власт до националния парламент, до Брюксел с госпожица Севим Мусак, която ще бъде факт в рамките на кампанията или първите дни след кампанията ще бъде част от администрацията на Брюксел. С една дума Мадан ще има представителство, ако сме живи и здрави на различните нива, да работи така, че тук се случват нещата много по-бързо. Пожелавам ви успех на вас самите за бъдеще с нашите резултати, които можем да постигаме, защото всичко, което постигат тези хора, то е насочено изключително и само към всички вас. Да сте живи и здрави, успех за бъдеще на всички. Благодаря, господин Садоков. Уважаеми приятели, позволете ми да поканя представителът на община Мадан, госпожица Севим Мусак, бъдещият ни представител в европейските институции. Заповядайте. Здравейте от мен. Много неща се казаха, няма да повтарям. Аз лично, преди всичко, искам да благодаря на вас. Ако не сте вие с вашата подкрепа, ако не сте вие да искате от нас, това всичкото няма да се случва. Много благодаря за евроизборите. Показвате страхотен резултат. Сега ние се целим още по-високо. Искаме да имаме народен представител. Той го заслужава. Заслужава да защитава, така както е защитавал на местно ниво, тук заслужава да защитава интересите и на по-високо ниво. Парламента. Прав беше, че ние искаме да изградим една стълбица. Стълбица, която гарантира защита на правата ни и прокарване, реализиране на нашите интереси. Ако имаме хората, имате чудесен кмет, това е един от най-добрите кметове на населени места. Имаме господин Молай Седов. Невероятен кмет, няма да го хваля повече. Ако имаме народния представител, имате човека в Брюксел, има към кого да се обърнете и да кажете, ние искаме. И ние няма къде да ходим, освен да помагаме. Затова се говори много за взаимността, за заедността. Искаме или не искаме, сами нищо не можем да постигнем, колкото и да се стараем. Но заедно с вашата подкрепа, нещата се случват. Показваме го. Аз като млад човек, наистина ми е драго да има толкова много млади наоколо. Трудно е.
И аз имам нужда и от вашата подкрепа, вашата активност. Искаме да съберем един екип от тези млади хора, които да работи и които да дава живина, тласъка. Така че аз на вас съм много благодарна и за всичко, което правите. Няма да говоря повече. Нека да минем в една неформална обстановка, тогава по друг начин се говори. Нека минем да се почерпим. Благодарим за гостоприемството. Надяваме се винаги така добре да се приети тук, а ние ще работим за това да се случва. Благодаря ви. Скъпи приятели, нашите прекрасни домакини са приготвили една маса да се почерпим. Заповядайте всички и след това ще изгледаме другите ни приятели, които ще изиграят първия матч на новооткрития стадион. Заповядайте.